Първо, естествено, искам да кажа добър ден на всички. Както знаете, аз съм вашия БГ Фабрицио Романо, репортерът от Англия. Най-накрая Неймар Жуниор ще ви пусна и картина, между другото, за малко да вкара гол. Се завърна на зеления килим. Така след октомври месец, миналата година октомври месец, той се контузи при квалификация за световно първенство. Да се надяваме, защото знам, че идва Коледа, може да пътува пак за Бразилия и да празнува рождения ден на сестра си, ще каже пак съм контузен, а доктори. Така че той винаги всяка година го прави това нещо, или пък за рожден ден отива на сестра си, така че да се надяваме да го гледаме през това световно първенство, което наближава си пътяги. Той за малко да вкара гол вчера. Ал Хилал, между другото, неговия отбор победи с Ал Аин в шампионската, в азиатската шампионска излизане с 4 на 5. Буквално стана един спектакъл в шампионската лига. Така че ще ви пусна част от така Неймар и изтърваното положение на майка ти путката. Това е нещо много интересно, между другото, което почти всяка година излиза за различни отбори, а от Ла Лига обмислят матчът между Барселона и Атлетико Мадрид, който е една седмица преди Коледа да се играе в САЩ. Именно стадиона Hard Rock Stadium, който е официалният стадион на Интер Майами с Лео Меси, естествено. Въпросът ми към вас е: какво мислите за тези така сблъсъци извън държавата на официалните отбори? Но естествено този процес трябва първо да се одобри от УЕФА, от ФИФА и от директорите на Испанската лига, така че чакам информация. Аз не одобрявам нещо такова, защото защо аз като фен, примерно на Барселона, който живея в Испания, в Каталуния, да отивам в Хард Рок да гледам? Това е за феновете в Америка и е пределно ясно, че става въпрос за пари. Защо? Да, добре, ще събереш американци, обаче къде ще са феновете на Барселона? Къде ще са? То стадионите в Америка не са толкова големи, както са в Европа, симпатии, които да съберат 90 хиляди, 80 хиляди на такова зрители. Така че искам да видя вашето мнение. Какво мислите за тези тип мачове, които домакини, те решиха да играят в Америка? Чакай малко, ти вместо да имаш фен база, нали, такова, футбола започна да се превръща само за парички. Експериментът в Реал Мадрид приключи. Реал Мадрид ще играят с формацията, която играха през миналия сезон, а именно когато Джуд Белингъм блестеше с фанелката на белия балет, а именно 4-4-2. Явно искаха да пробват с идването на Килиан Ембапе нещо по-различно под ръководството на Карло Анчелоти, естествено, но както забелязахме в последните мачове, нещо не се получава и играчите не се разбират, както Килиан с Винисиус, също така и с Джуд Белингъм. Остротата, която Белингъм играеше преди и вкарваше доста голи почти във всеки матч, в момента няма. Колко мача вече Белингъм стана? Надявам се да я видим още тази вечер срещу Борусия Дортмунд. Естествено, както знаете, Шампионска лига се завръща. 2 мача има ранни: Монако срещу Цървена звезда, Милан срещу Бруш и по-късно са доста мачовите. Едно от тази среща е Реал Мадрид срещу Борусия Дортмунд. Така че ще бъде интересно да видим формацията, която Реал Мадрид играха миналата година и виждахме доминацията на отбора срещу другите състави. Така че едно да си имате за тази вечер. Емоционална вечер за синът на Диего Симеоне, който асистира на Антуан Гризман и просто не можа да запази сълзите вътре в очите си. То беше ясно, естествено. След обрата на Атлетико Мадрид срещу Леганес. Леганес победаха с 1-0. Матчът после стана 3-1. Естествено, синът на Жулиано, който се казва, между другото, не съм сигурен дали така се казва, пишете в коментарите, асистира на Антуан Гризман и просто как да ви го пиша? Аз все едно да играя за някой отбор, който баща ми е треньор, и той да ме пусне примерно да играе или да играе в 11-торката и да асистирам. Винаги е прекрасно. Това все едно изживя някаква мечта, все едно аз и баща ми да излеем да играем на терена там, разбирате, зад блока. И това е също, но просто професионалния вариант. На тях им плащат, за да го правят това нещо. Това беше естествено още по-така специално, макар че много хора мразят тактиката на Диего Симеоне като отбор, защото някой път Атлетико Мадрид, като вкара 1-2 гола, после се затваря, парк да бас прави. Но аз Диего Симеоне като треньор си го харесвам него и така. Както Жозе Мауриньо казва, this is football heritage. Иниеста към Шави, лентата на матча на Барселона през уикенда. Педри дава лентата на Гави. Просто две момчета от Ла Масия, както знаете, и те са бяха юноши на Барселона. Просто винаги как Барселона
продюсва такива изключителна халфова линия, полузащитници, просто гледата не ми го побира, но когато имаш добра академия, предполагам и така тренировъчна база, както имат те, явно просто талантите са винаги при теб. Отборът на Интер Майами, който от президента на FIFA Инфантино бяха поканени да играят в следващото световно клубно първенство. Между другото, това става за първи път, защото и другия път сме виждали шампиони на MLS, както LA Galaxy с Златан Ибрахимович, но не са били поканени. Сега естествено Лионел Меси е специален. Той, знаете както го наричат баща му Инфантино, президента. Бяха за първи път в историята Интер Майами ще играят клубно първенство. За първи път въобще отбор от МЛС, който между другото направиха рекорд. Лионел Меси, Луис Суарес, Жорди Алба превзеха буквално САЩ с 74 точки. 74 точки в МЛС станаха шампиони. В други лиги ще завършиш втори или трети в лигата, да ни казваме четвърти, но в МЛС нещата са различни. Естествено, покориха САЩ. Време е естествено и за спорни ситуации. Искам да ви попитам, мислите ли, че според вас този гол на Манчестър Сити в последната минута срещу Вулвърхемптън, героят пак беше Джон Стоунс? Естествено, ако не се лъжа, той през миналата година дари точката на Манчестър Сити, когато бяха добавени 8 минути, ако не се сещате, там матчът завърши 2-2. Пак Джон Стоунс с глава, ако не се лъжа, от корнер беше спасил Манчестър Сити. Сега същото положение стана, но Бернардо Силва имаше доста спори, понеже Бернардо Силва пречи на вратаря. При удара на Джон Стоунс той кляка и така, той без това тъпишонка 1,20 клекна така, беше дръпнат малко, не беше точно пред вратаря, но естествено съдията беше извикан в VR да погледне тази ситуация. Какво мислите вие, естествено, и реши да запази своето решение, което той дари гол за Манчестър Сити в последните минути на среща. Треньора на Вулвърхемптън буквално полудя, те му дадаха и жълт картон, там и от скамейката получиха жълт картон, но какво мислите вие, трябваше ли този гол? Защото ако това беше станало в другата страна на това и Манчестър Сити бяха получили този гол, мислите ли, че този гол нямаше да бъде отменен според вас? Още една спорна ситуация стана в матча на Манчестър на матча между Борнемут срещу Арсенал. В тази спорна ситуация Вилиам Салиба получи червен картон. Защо казвам спорна ситуация? Защото при матча на Челси срещу Ливърпул, Ливърпул срещу Челси на Анфилд, естествено, Тусин, който събори Диего Жота, долу-горе същата ситуация беше на същата позиция, получи само жълт картон. Но там няма никакво значение, защото Ливърпул така или иначе те си спечелиха матча с 2-1. Ако Тусин от Челси беше изгонен, можеха да спечелят и с 3-1 или пък с 4-1. Но тук ситуацията е различна, защото естествено Салиба остави отбора на Арсенал с 10 човека, следователно Борнемут с 11 човека си взимаха матча и то с 2-0. Така че останаха доста спорни ситуации. Какво мислите за тази ситуация? Защото нападателя Еванусън е доста така далече от топката, не е близо до нея да каже, че вече се откъсва от защитника и примерно ще я стреля или нещо такова, остава само срещу вратаря, а тя топката си топкаше и отиваше към вратаря на Арсенал. Така че какво мислите вие, симпатяги? Ще се видим в друго видео. Да не забравяйте палците нагоре и коментарите.